Вие гледате Code Hell TV с мен Божидара Пенчева. Тази вечер сме на представянето на книгата на Славена Вътова «Хапки щастие». Останете с нас, за да научите повече. Мен вече е Славена Вътова, автор на книгата «Хапки щастие». Честито, добър вечер и разкажи ми за книгата. Как се вдъхнови, кога я написа, колко време ти отне? Добър вечер, много благодаря за пожеланията и за това, че сте тук. «Хапки щастие» е едно логично продължение на разговорите ми с на първо място мои приятелки, дами от социалните мрежи включително, които много често темата ни за разговор е как спортувам, как ми започва деня, с какво се храня. И тъй като така или иначе това нещо го правим и си споделяме, само че на всеки един по-отделно. Сега просто обединих цялото това нещо и го споделям с повече хора едновременно. Като нещото, с което много се гордея в книгата е, че всяка една рецепта, тренировка и това, което съм описвала като моя рутина, под всяко едно от тези неща има QR-код, който като сканираш тръгва видео изпълнение, както на рецептата, така и на тренировката, за да може всеки един да бъде максимално улеснен в това, което би поискал да направи. Много интерактивно и интересно. Какво друго може да открият читателите в новата книга? В книгата може да се открият част от моите моменти, които може би не са били от най-леките, но съм ги преодолявала. И това, което ще открият, са начините, които аз съм използвала, нещата, които на мен са ми били полезни, за да се вдигна и да продължа с каквото и да съм се занимавала и да се е случвало. Любимите ми рецепти, които са основна част от съдържанието, спрямо начина ми на хранене през последните години и различни случки, пак от моето ежедневие и живот, които са довели до нещо хубаво в крайна сметка. А кои бяха тези първи стъпки, които те накараха да поемеш по пътя към здравословния начин на живот? Помниш ли? Предполагам, че е било отдавна. Ами, първото нещо, което преди години направих е консултация с дерматолог, тъй като имах конкретни проблеми с кожата и тогава ми бяха препоръчали да намаля или ако може изцяло да спра млечните продукти. Спомням си, че тогава го опитвах, частично успях и видях много добри резултати и изключителна промяна. Започнах да се интересувам, да чета повече. Оттам нататък ми ставаше все по-интересно. Оттам нататък започнах да ходя по места, където се срещах с професионалисти и специалисти. Техните лекции, техните неща, които споделяха, практиките, които правеха. Цялото това нещо всъщност все повече ме мотивираше, защото виждах резултатите не само моите, а и тези на други хора, които по същия начин се чувстват добре. Така че това е просто една информация, която може да бъде добра част от ежедневието на много хора. Всички хора, които си поканила тази вечер, говорят с огромна любов към теб. Вече успяхме да вземем интервюта и на един от твоите треньори. Разкажи ми за твоите навици. Тренироваш ли? Всеки ден ли тренираш? Първо, много благодаря. Съм един наистина щастлив човек, защото имам прекрасни хора около мен. Много съм щастлива за тях и съм благодарна, още веднъж казвам. А относно спорта, да, може би почти всеки ден тренирам. Като едно от любимите ми неща са едни тренировки, които аз посещавам от около 6 години, а те са в класове и са при прекрасни хора, които също са част от гостите ми тази вечер. Те са тук. Другото, което правя, е планината, която обожавам, и походите в планината. Тренирала съм кикбокс, тренирала съм лека атлетика, тренирала съм какъв ли не вид спорт. За мен спорт е много дисциплина, много мотивация. Учите на много неща, освен че ти дава тонус да се чувстваш по-добре. А в дните, в които не мога да стигна до нито едно от тези места, правя тренировки вкъщи. Една от любимите ми, между другото, съм описала в книгата, също е прикрепена с видео. И човек може да я прави абсолютно навсякъде, във всякакви условия. Аз често я практикувам и когато пътувам, защото за нея не са необходими никакви спомагателни вещи, нито уреди. Единственото, което ни трябва, сме самите ние. Има ли подходяща възраст, за която е предназначена книгата, или става от тинейджери до по-възрастни хора? Книгата според мен е наистина сборник на добри идеи за това как може да се грижим за себе си. Всеки един човек трябва да се грижи за себе си, защото грижата е любовта, която показваме, и трябва да се научим да го правим, както малко по-рано казах,
както към любимите ни хора, така и към нас самите. Защото много често в забързаното ни ежедневие ние даваме най-доброто от себе си за най-близките ни, за децата ни, за приятелите ни, за семейството ни, но някъде там забравяме себе си. А всъщност, за да може да правим всичко това, което искаме, ние трябва да сме добре и да се погрижим за себе си. Много благодаря, желаем успех на теб и на книгата. Благодаря и аз. И хубави празници. Благодаря.